Кой от нас не е мечтал за чудо? За внезапно, ослепително решение на всички проблеми. Да намериш на тавана старинна карта, която води до съкровище. Да получиш милион в наследство. Да направиш една единствена решаваща стъпка, която да промени всичко. Тази вяра в щастливия билет, в вълшебната пръчица, тя живее във всеки от нас, уморен от ежедневната рутина. Толкова много искаме да вярваме, че проблемите ни могат да бъдат решени с един замах, в един единствен късметлийски ден. Че някъде съществува пряк път към щастието. Тази история е за човек, който си мислеше, че е намерил своя щастлив билет. Той намери карта. Истинска, стара, тайнствена карта, оставена от дядо му. Беше сигурен, че тя ще го отведе до богатство, до свобода, до края на всичките му страдания. Но какво, ако най-главната карта в живота ни води не към това, което можем да получим, а към това, което можем да проумеем? Какво, ако истинското съкровище не е злато, а прозрение? Ако и вие понякога си мечтаете за чудо, ако вярвате, че най-важните открития правим вътре в себе си, а не навън, значи сме на една вълна. Моля, подкрепете този канал. Вашият абонамент и вашият лайк са вдъхновението, което ми позволява да продължавам тези търсения и да ги споделям с вас. Благодаря ви. А сега, нека се отправим в търсене на съкровища. Какво става след нас? Не къщи и банкови сметки, а нещо далеч по-крехко. Алекс не го разбра веднага. Отначало разбра само, че се задушава. Седеше в нагорещената кутия на автомобила си, затиснат в безнадежно задръстване на входа на София. Червеният сигнал на светофара грееше цяла вечност, сякаш му се подиграваше. На екрана на телефона светна поредното известие от банката, също толкова червено и зло. Просрочие. Глоба. Заплаха. Светът на Алекс се състоеше от тези цифри, от безкрайни крайни срокове и от тихия, стържещ ужас, който се беше научил да нарича просто стрес. Той удари по волана. Сигналът не се смени. Нищо не се промени. Още същата вечер стоеше в къщата на дядо си. Тишината тук беше толкова плътна, че звънеше в ушите след градската врява. Въздухът миришеше на прах, на сухо дърво и на още нещо, забравено от детството. Целта на пристигането му беше пределно проста – да разчисти, да оцени, да продаде. Да реши проблема. Леля му, докато му подаваше забързано ключовете, подхвърли почти шепнешком, да надникнеш на тавана. Там му беше съндъкът. Никому не даваше да го пипа. Думата съндък светна в съзнанието на Алекс като неонов надпис надежда. Старците от старата школа, криещи спестявания от банки и инфлации, беше клише, но толкова желано. Той си представи пачки стари левове, златни монети, облигации. Решение. Таванът го посрещна със задушна жега и стълб прашна светлина от единствения прозорец. И ето го, съндъкът. Обикновен, груб дървен съндък, дори не беше заключен. Сърцето на Алекс за миг спря, а после заби в очакване. Той с рязко движение отметна тежкия капак. И замръзна. Дъхът му спря. Вътре имаше боклуци. Просто боклуци. Стари вестници, някакви парцали, макар и с конци. Той зарови ръка в тази смет и пръстите му се натъкнаха на нещо твърдо. Избелял, овехтял билет от футболен матч от 1963 година. Алекс го стисна в умрук. Години труд, години лишения,
и всичко това заради това? Студена, отровна ярост подпря гърлото му. Той вдигна ръка, за да загребе с едно движение всичките тези вехтори в подготвения до него нейлонов чувал, да ги изхвърли, да забрави. Но погледът му се закачи за ред, изписан на гърба на билета със ситния, леко наклонен почерк на дядо му. Беше ирационално. Глупаво. Безсмислено. Но той, подчинявайки се на странен, нежелан импулс, приближи билета към светлината. Денят, в който срещнах баба ти. Тя се смееше по-силно от целия стадион. Алекс прочете и не почувства нищо. Нито топлота, нито умиление. Само глуха, лепкава досада. Каква загуба на време! Каква подигравателна, сантиментална глупост! Той захвърли билета обратно в съндъка, но изборът беше направен. Беше надникнал в тази заешка дупка. И сега щеше да му се наложи да лети до самото дъно. Той реши да действа методично. Бързо. Като на работа. Да оцени, да сортира, да утилизира. Вадеше предметите един по един, мислено поставяйки в главата си оценка – 0. Изсушен, почти разпаднал се на прах люляков цвят. Бележка – мирисът на люляк до първия ни дом. Бяхме бедни, но бяхме крале. Алекс се намръщи, спомняйки си наетата си гарсониера с изглед към калкана на съседната сграда, която ненавиждаше. 0. Месингово, позеленяло копче от военна униформа. Гордостта, която чувствах в този мундир, защитавайки всичко, което обичам. Алекс машинално сравни това с гордостта, която беше изпитал миналата седмица, когато проектът му за увеличаване на продажбите на газирани напитки с 3% беше признат за успешен. Обождането беше почти физическо. 0. Негатив от стара фотолента. Първите ти стъпки, сине. Това беше за баща му. 0. 0. 0. Старият му, усъвършенстван навик да вижда същината, да оценява актива, да отхвърля плявата, тук се проваляше. Той гледаше вещи, които нямаха цена, но които някак си го притискаха с неизказаната си тежест. Всяка бележка беше като малка врата, през която не искаше да влиза, но която му навяваше хлад в душата. Стига с тази лирика, повтаряше си той, това няма да ти плати сметките. Ядосваше се на себе си за тази слабост, за това, че изобщо чете. Започна да рови в сандъка по-бързо, по-агресивно, искайки по-скоро да приключи с този фарс. И тогава пръстите му се натъкнаха на него. Къспожълтяла, плътна хартия. Карта. Стара топографска карта с нарисуван на ръка маршрут. Сърцето му подскочи, изтласквайки от гърдите му цялата сантиментална мъгла. Ето го. Разбира се. Старците винаги правят така. Крият най-важното на самото дъно, под слой вектории. Целият му цинизъм, цялата му делова хватка се върнаха с тройна сила. Това беше то. Истинското съкровище. План, който води към пари. Надеждата го удари в главата като ефтино шампанско. Беше забравил за копчетата и цветята. Отново беше в стихията си, анализ, стратегия, резултат. Трескаво разглеждаше картата, опитвайки се да разпознае местността. Планини. Гора. Стар таен склад от времето на войната.
В този момент телефонът извъня. Колега. Алекс, скоро ли ще приключваш? Утре имаме презентация, клиентът е нервен. Алекс се усмихна в слушалката, усещайки как раменете му се изправят. Не се притеснявай, Сетъс. Тук ми предстои едно доста по-голямо откритие. Май скоро ще реша всичките си проблеми. А може би и твоите. Той затвори, наслаждавайки се на произведения ефект. Беше направил своя залог. Сега нямаше път назад. Извади последния си айфон, символа на неговия свят, и включи камерата. Снима стария, крехък къс хартия. Отвори навигационното приложение, започна да наслагва изображението, да го мащабира, да съпоставя линиите. Пръстите му летяха по екрана. Технологиите на XXI век срещу тайната от 20 век. Беше дори забавно. Няколко минути напрегната работа и... Ето го. Съвпадение. Линиите се насложиха. Алекс увеличи изображението, за да види финалната точка, мястото, отбелязано с дебел кръст. И усмивката се смъкна от лицето му. Той увеличаваше още и още, отказвайки да повярва. Не можеше да бъде. Това беше някаква зла, изтънчена шега. Маршрутът не водеше нито към планините, нито към горите. Водеше към стария градски парк. Същият, в който като дете се беше возил на въртележки. А дебелият кръст стоеше на мястото на стария дъб на хълма. Надеждата не просто умря. Тя се пръсна, опръсквайки го с лепкав, унизителен срам. Той седеше на прашния пот, сам, с телефон в ръка, и се чувстваше като последния идиот на планетата. Той не просто не беше намерил пари. Беше се изложил. Беше пропилял последните трохи от времето и здравия си разум в преследване на призрак, нарисуван от мъртвия му дядо. Той седеше в тишина. Телефонът угасна. Прашната светлина от прозореца помръкна. Край. Пълно, съкрушително поражение. Пари няма. Надежда няма. Нищо няма. Само той, прахта и съндъкът с безполезни спомени. Той отново отвори навигатора, загледан тъпо в тази безсмислена линия, начертана през парка. И в тази пустота, в тази тишина, когато мозъкът му най-после престана трескаво да търси изгода, думите от бележката към картата прозвучаха отново, но вече по-различно. Маршрутът, по който бягахме от тъгата. Не към съкровище. От тъгата. И тогава си спомни. Глух, откъслечен разказ на баща му за семейната трагедия, за която не беше прието да се говори. За първото дете на дядо му и баба му. Младенец, който не оцелял. За скръбта, която почти разрушила семейството им. И в този момент го прониза. Не като удар от ток, а като бавно проникваща в самата му душа светлина. Те не са бягали физически. Те, смазани от скръбта, са се принуждавали всеки ден да стават и да вървят. Да изминават този прост, незабележителен маршрут. Стъпка по стъпка. Ден след ден. Те не са търсили съкровище. Те са спасявали един друг. Те са бягали от тъмнината вътре себе си, правейки една малка крачка след друга. Това не беше карта на съкровище. Това беше инструкция за оцеляване.
Алекс погледна ръцете си. Скъпият си телефон. И за първи път от много години не искаше нищо. Нямаше нито тревога, нито яд, нито бързане. Имаше само оглушителна, пронизителна яснота. Той бавно, с някаква нова, непозната за него нежност, започна да слага вещите обратно в сандъка. Избелелият билет. Крехкият цвят. Позеленялото копче. Всеки предмет вече не беше нула, а цяла вселена. Внимателно постави отгоре парчето карта. Затвори тежкия капак. Слезе от тавана, премина през притихналата къща и излезе навън. Светът беше същият, но нещо вътре в него се беше променило завинаги. Тревожният глас в главата му, който неспирно броеше дни, пари и крайни срокове, най-сетне беше замлъкнал. За първи път от много години Алекс не мислеше за това какво ще бъде утре. Той просто беше. Тук и сега. Вървейки бавно по обраслата с трева пътека, той вдишваше мириса на вечерната пръст и гледаше как залязващото слънце отсветява небето в цветовете на стара, избледняла фотография. Забелязваше неща, които никога преди не беше виждал. Шарката на пукнатините по стария асфалт, играта на светлината в капка роса върху стръкче трева. Погледът му падна на земята. Сред прахта и плевелите лежеше обикновено, гладко, с нищо незабележително сиво камъче, полирано от хиляди дъждове. Вчерашният Алекс щеше да го подмине, без да го забележи. Днешният спря. Той се наведе и го вдигна. Камъкът беше грозен. Безполезен. Нямаше цена. И точно за това се стори на Алекс безценен. Повъртя го в пръстите си, усещайки приятната му, жива тежест. Това не беше просто камък. Това беше котва. Котвата на този момент, на тихото прозрение на прашния таван. Помисли си за своя телефон, за червените известия, за суетата, която само вчера му се струваше живот. И не почувства нищо, освен отстранено съжаление. Пъхна топлото камъче в джоба на скъпото си дизайнерско яке. Перфектен контраст. В единия джоб символът на света, от който така отчаяно се опитваше да ни изостава. В другия символът на света, в който най-сетне се беше завърнал. За миг му се стори, че ако този камък беше намерен от дядо му, на бележката към него щеше да пише «Камъкът от деня, в който внукът ми се прибрал дома». Началото на моя личен сандък, прошепна той в звънтящата тишина. И в този момент той до край разбра главната мъдрост, която дядо му беше запечатал в своя сандък. Животът не надпревара да напълниш банковата си сметка. То е тихото и усърдно изкуство да пълниш душата си. Да събираш не активи, а мигове. И най-ценното наследство, което можеш да оставиш, е не това, което си имал, а това, което си чувствал.